сега ти като има интернет, гледайте какво става. Какви паузи правят. Това е летищно навътре. Така. Я видим тук мога ли да обърнем, да не ходим до... до кръговото. Идва ли нещо отгоре? Нищо не идва. Пътуваме за Зеебруге и имам 354 км, ама това всъщност тия 354 са, ако мина откъдето тя ми казва, аз нямам минал там, значи са примерно 380 примерно там или... Абе под 400 са. Ама нарочно се моткам, защото така или иначе изпуснах автомивката и тя бачка до 7 часа. Сега в момента е 4 без 7 минути. Имам 400 км от там. И така. Това е Национал 77 под Чалон-сур-Салоне. Там ако има нещо интересно, ще снимаме пак. А между другото, аз затова почнах да го правя клипчето. Гледах в интернет то с голфа, където засичаше моториста. То не е ли видел, че са 4 мотористи първо? Ще фанат и ще го пребият. А даваха, мисля, че по 7 дни. Беше или от някаква телевизия беше снимано интервю с този пича моториста. Той с някакви сотаджийски дрехи беше страшно културен и възпитан човек с някакъв много готин мироглед. Вика аз не искам никому лошо, дори на този, нали. Казва според мен е съвсем определено, този пич има психически отклонения. Ма вика аз не му желая лошо, въпреки че ония директно можеше да си го убие, като го изфърли с мотор от мотор. Мога си умреш реално. Та всеки луди има. Вчера между другото мене как ме засече един, ако бях с чужд камион, нямаше изобщо да пипам спирачките, а гъста до дупка и ще го влача докато спре камиона. Ще го кача тия дни това клипче, защото тук сега имаше интернет, ама счетоводство си оправя халабала и не ми беше до клипчета изобщо. И до вечера мога го кача на Зеебруге. Ще видим. Така, всеки луди има. Ще стигате на това клипче. То минава пред мене и ме засича директно с чисто нова кола. Сега заради застраховката ли го... Такова бе. Ако бех чуш камион, направо го удрях много жестоко, много жестоко. В смисъл, аз много се двоумях. Обаче е сега готин курс. Взех, щях да седа тук 3-4 дена по сервизи, докато ми оправят камиона, защото беше пусната и та камера, където ми е на стъклото. Там абсолютно доказуемо, че вината е 100% негова. Нямаше да имам никакви ядове и да го бех ударил, ама ще га се замотам докато си оправя камиона тук, защото ще да отида отпред броня, фарове, всичко. И сега ще спираме ли пич? Добре, защо ме изпревари? Ега ти стената как се е разместила, едните камъни стърчат по-навън, явно някакво земетресение имало.
Вече убиваш ми инерцията. Те е ли нещастници? Сега возя едно тяло за кран, такъв. 10 метра е дълго, ама е леко. В смисъл, не знам колко тона е. В ЧМР-то пише 3 тона 171 кг. Може и да е малко повече, ама в никакъв случай не е тежко. Е, такива товари искам само да имам. Караш си, все едно си празен почти. Ама такива товари във Валтер са на 50 тежки и един лек. Пашка работа. А тук гледайте каква е земята, жълто-бяла. Така, това какво ражда, не е никакво. Явно е тук от дясната страна е посадено нещо зелено и е прораснало. Обаче им чуш, че в тази земя нищо не мога да вирае. То е, няма никакъв хумус, такъв много бяла. А най-силната земя е чернозема. В България има чернозем много. Едно време по биология учихме чернозем, червенозем. Там белозем ли, жълтозем ли, какво беше? Е тая. Тая е така... Как се казва? Продуктивна се едно. Най-малко сила има в нея. Така, какво снимаш? Вайло, това е Национал 77. Точно 4 часа без една минута и така. Айде.